може да е едно безопасно място. Това зависи само от нас. Всеки ден, всеки човек се изправя пред невидимата заплаха на пътните инциденти. Само в Шумен за година са станали над 760 такива инцидента. И не всички са били само с материални щети. Децата са най-уязвимите участници в пътното движение. Наш дълг е да пазим живота и здравето на всички участници в движението. Бъдете отговорни. Нека бъдем отговорни. Отговорни за другите и за нашето бъдеще.